Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как работят нашите калъпи за производство на джигнави тип чебурашки. По принцип не е хубаво в затворено помещение да се извършва този процес, но за 2-3 главички не е фатално, просто искам да покажа как работят нашите калъпи. За целта нагряваме добре оловото до момент, в който то се втечни идеално. Мисля, че вече е готово и започваме да отливаме. Взимаме първия калъп, взимаме черпачето с оловото и наливаме. Взимаме втория калъп, наливаме също и взимаме и третия калъп. Така. Докато изстиват, мога да ви покажа отблизо какво представляват нашите калъпи. Казах, че това е от каучук, който издържа на много висока температура, а това вътре е метален ламел за отвора, който после ще използваме за подвижния шплент. Предполагам, че малко са изтинали калъпите и затова вече можем да ги отворим. Ето вижте с какво качество излиза готовия продукт. Отваряме след това следващата. Ето вижте за какво става въпрос. И последната. Ето. Следващото, което трябва да направя, е да отнемем излишното олово, което вече не ни трябва. С помощта на резачката това става много лесно. Така. След това трябва да извадим ламелите. С помощта на клещи продължаваме нататък. Следващата операция взимаме очи. Имаме 3 вида очи: червени, бели, малки, големи и всякакви. Хайде да пробваме първо с тези. Взимаме лепилото, капваме една капка и залепваме първото око. Обръщаме после от другата страна, капваме още една капка лепило и залепваме другото око. След това взимаме един шплент и го поставяме в отвора. И чебурашката е готова за риболов. По същия начин процедираме и с другата глава. Капваме една капка, взимаме едно ученце и го залепваме. Обръщаме главата от другата страна, капваме една капчица и залепваме другото око.
Взимаме един метален шплянт и го поставяме в отвора. Просто отливането, както и работата с този вид джиглави, е просто като детска игра. Значи за по-големи количества може да се използва газов котлон, при който скоростта на леене е много по-голяма. Горе-долу за един час може да се отлеят около 100 бройки. За сега това е от мен. До нови срещи!